Винко, да. Той пари не му харесва да му слагаш такива работи на главата. Ай, на тати ли ще го сложиш? Тари кулите? Да, на тати. Хайде. Окей. Не бъде ли, че го слагаш сега, че и? Тати няма да го слага на бъде, той бъде не иска. Айде пак пред тати тебе. Спари. А, така, на бъди го служи, точно ти. Точно ти. Ето го, бъди. Бъди смешен ли? Бъди смешен ли? Ай да го вземем от бъди, на бъди не му харесва. На бъди не му харесва с такова нещо да бъде на главата. Стари кул. Да, дари кул. Айде служи го на дари кул. Стари кул. Та бъди. Айде пак на бъди ли ще го слагаш? Той бъди много търпелив с тебе. Бъди е много търпелив с тебе. Да, бъди е много търпелив. Айде ставай. Бъди е много търпелив. Да.